Здравейте на всички! Аз съм Христина, ментор по личностно развитие и манифестация и днес ще си говорим за вярата. Това е вашия знак днес. И да, все още съм болна, но продължавам да записвам видеа. Преди няколко дни имах няколко дни всъщност, период, в който се чувствах супер изгубена и просто вече нещата някак си ескалираха и дойдоха до момент, в който аз си казвам, не знам какво да правя, не се чувствам достатъчно уверена в себе си да взема решение, но усещам, че просто всичко ме бута така към ъгъла и ме притиска. Вече съм супер притисната от обстоятелствата и знам, че трябва да направя нещо ново, нещо различно, но не знам какво. И цял ден почти, общо взето се опитах да се свържа на по-дълбоко ниво с Господ и с Вселената и помолих за помощ. Но наистина от сърце и това става чрез смирение, а не чрез жалост. Да не се жалваме, нека да не се жалваме, защото все пак Господ и Вселената ни показват знаци, те няма да го направят вместо нас. На мен също там ми е била грешката, че много пъти съм била в състояние на просто жертвено състояние. Аз тук постоянно ви говоря за това, но всъщност е много ключово, защото ние колкото и да работим по себе си, някак си все пак продължаваме да сме жертви. И просто, не стават там нещата. Не стават там нещата и аз ви го казвам от личен опит, защото аз самата съм прекарала години наред в това жертвено състояние и дори в момента, след като аз вече съм излезнала, може би още не напълно, защото е доста натурално понякога ние просто да изпадаме в такива ситуации, да искаме да се пожалваме, но е нормално ние да седим 20% от деня в агресор, в жертвено състояние или в спасител, а не 80% от времето. Така както и да продължавам нататък. И да, след като се помолих за посока, за знак, какво аз да направя, следващите 2 и 3 дена получих толкова много синхронизации и толкова много знаци, че просто аз не можах да повярвам. Така че това е вашия знак, вие да помолите за знак. Не е нужно вие да знаете всичко. Не е нужно. И там е че ние не знаем всичко. Помолете се, свържете се с Господ, свържете се с Вселената на малко по-дълбоко ниво и просто помолете за знак. И ключовото тук е, като получите знак, направете действия, не продължавайте да се стоите, защото според мен тук какво се случва? И Господ и Вселената, ние сме най-свързани с тях, когато ние сме свързани със себе си и ги слушаме. Но когато ние не слушаме какво получаваме като знаци, разбира се, че понякога то просто радиото млъква. Ти питаш, искаш да го включиш, искаш да чуеш музиката, но то просто е млъкнало, защото ти някак си не реагираш. Дори когато Господ ти изпрати знак, Вселената, в каквото и да вярвате, и ти си кажеш, не, това не го приемам за знак. Друг знак. И това не го приемате. И всичко е знак, което вие го приемате за знак. И дори понякога аз си правя такива молитви и си казвам, нека да си отворя очите и да видя всичко, което аз имам нужда да видя. Нека да си отворя очите и да чуя всичко, което аз имам нужда да чуя. Защото много пъти то просто е пред нас и ние не го виждаме. И в този ред на мисли също би ви казала, понякога да имаш търпеливост може да ти изиграе много лоша шега. Хубаво е да сме търпеливи с нашите мечти и цели и да осъзнаваме, че ние имаме нужда от време да постигнем нещо конкретно и да не сме нетърпеливи като деца и да се тръжкаме, но в същото време да взимаме действия. Но в някои отношения тези хора, които са супер търпеливи и супер издържливи на негативни обстоятелства, всъщност така се случва, че повече време стоят в неприятни ситуации. Давам ви пример, за да ме разберете. Например, ако имаш партньор, който е абюзър, който нарцисист, например, и се държи отвратително с теб, дори има и насилие, може да е психическо, може да е физическо, може да е двете, да ни дава Господ, но има такива състояния. Или, например, имаш работа и просто парите, които получаваш, ама изобщо не те удовлетворяват. И с тези 2 примера ти просто продължаваш да седиш там години наред. Ти можеш да седиш там 15 години, докато вече, не знам, на 15-та година ти е кипнало. Докато хора, които не го търпят това нещо, не го толерират, те могат да го издържат това, например, само няколко месеца, вече ще си тръгнат. Има хора, които по-малко ще го издържат. Тоест, тук говорим за пак какво е нашето отношение с нас самите, като предишното видео, което ви обяснях какво е нашето отношение със себе си.
Връщаме се на вярата и на това просто да попитаме за знак. И това дори е едно изключително силно и най-женско качество, ние да сме свързани с потока, с Вселената, с Господ, а не да сме, когато ти си в твоята мъжка енергия, аз си жена и си само в твоята мъжка енергия, ти тогава не си свързана с нищо, ти тогава искаш да контролираш всичко и всеки, да не казвам дори Господ. Тогава, ако се хващате, че сте в състояние, в което, например, виждате хората как реагират, какви решения взимат в живота си и вие си казвате, ама той така не трябва да прави, той така не трябва да прави, той греши, он се греши, т.е. вие за какво сте се взели, вие сте се взели за Господ и вие си мислите, че знаете много по-добре от Господ и ако се хващате в такова състояние, имате проблем с контрола и е добре да работите над контрола. Между другото, за всички тези теми ви съветвам, ако искате, ви предлагам да влезнете в моят телеграм канал, защото там споделям за абсолютно всички обучения, които пускам, медитации, всички, дори безплатна информация, която е на малко по-дълбоко ниво, като практики. Практики за сега тук в YouTube не споделям. Така че ако искате да сте част от общество, което се развива, личностно развитие и манифестация, може да заповядате там. Така, продължавам нататък. Нека да си пина вода. Между другото, аз живея в Англия, но си купувам вода Девин. Намерих няколко магазина, където я продават и съм толкова щастлива и постоянно ходя и си купувам. Пийте вода. Също пийте вода. Ако искате да сте здрави, да сте добре, пийте вода. Ако не усвоявате добре водата, си слагайте сутрин когато пиете сутрин вода, си слагайте или морска сол, или келтик. Не знам как е на български. На английски е келтик солт. Както и да продължаваме нататък. Виждате ли какво се случва в мозъка ми? Всичко е на 100 оборота. На 100 оборота. Питайте за знак, питайте за знак. Има дори много красиви молитви, защото те наистина са красиви. Аз понякога си избирам просто някаква молитва и си я пиша или си я казвам. Но по принцип на мен астрологката ми е казала, че за афирмации, манифестации, молитви, такъв тип неща, по-добре при мен работи с писането. Но може при вас, например, да е слушане или изказване, просто да мине през гърлената чакра. Но което и да е, както и да го усетите, то работи на 100%. Аз дори се спомням преди няколко дена, като го правих това, защото направих доста така молитви, питах, говорих си с Господ и така някакси стоя. Чакам знак. Но нищо не усетих и си казвам, добре, но аз знам, че ще дойде. И пак тук идва вярата. Аз знам, че то ще дойде. И на следващия ден, бам, няколко събития. Просто аз изведнъж попаднах в някаква лекция, която беше за финансово изобилие. Просто не го планях, просто изведнъж видях, че има и си викам, оле, включвам се. Присъствах на тази лекция и имах изключително много големи осъзнавания. Супер много осъзнавания. Но пак ви казвам, получавам някакви пориви, без много да мисля логично, просто бам, действам. Прибирам се аз и отварям си уебсайта на Наталия Кобилкина. И виждам, че Наталия има закуска тук в Лондон. И си викам, оле, аз преди няколко дена си бях написал манифестация, че искам да се срещна с хора, които са на по-висок ранг от мен, но са в моята област, да се запозная с различни хора. И на другия ден аз отивам и се срещам с Наталия Кобилкина. В смисъл, това изобщо мозъка ми не го побираш, че аз мога да го направя, че това може да ми се случи буквално на следващия ден. Да, може би за бъдеще по някакъв начин, да не е на обучение или така нататък, но просто изведнъж се озовах там и се срещнах с много приятни и красиви хора и с нея самата и попих супер много позитивна и приятна енергия. В същото време си взех една книга от нея, в която имаше няколко изречения, които присъстваха на предишната лекция. И просто всичко това беше знак след знак. И още няколко неща ми се случиха, които просто ето така ми кликнаха. Ето така. Но вместо аз просто да ги бутна настрани да си кажа, какво толкова? Аз действах. Аз си казвам, това е знак, действам. И след това благодарих на Вселената, благодарих на Господ. И в следващия ден, като почувствах, че отново аз имам нужда да бъда напътствана, просто молиш. Понякога е толкова лесно. Защото аз така понякога дори си говоря с хората и ми казват, Христина, чувствам се изгубена. Христина, не знам какво да правя. Христина това, Христина онова. И те самите понякога ме питат за нещо. И разбира се, аз съм насреща. Особено мен, нали, това ми е професията, това ми е работата. Но, винаги казвам, започвам с думите, ти сам знаеш, просто трябва да го отключиш, просто трябва да отключиш това
този вътрешен свят, защото всички отговори са в теб. Те дори не са в мен. Аз дори пак съм полето, аз съм в полето. Аз съм проводник. Но аз не съм отговора. Аз не е от мен, а е от това, че аз съм просто проводник. И казвам, просто нещо преминава през мен, както в момента. Просто има информация, която аз я изкарвам и тя стига до вас. Но това не означава, че тази информация е моя. Тя не е моя, тя е за всички. Тя просто преминава през мен и аз знам отвътре, че съм длъжна тя да излезне и аз да я кажа, защото ако я държа за себе си, аз така се блокирам в мен самата и знам, че това е също така много егоистично. Така че, хора, питайте Вселената, питайте Господ, комуникирайте си, чрез молитва, чрез медитация, чрез каквото и да е, но на малко по-дълбоко ниво. И след това благодарете, бъдете благодарни. И започнете да пишете благодарности всеки ден. Добре, ако не можете всеки ден, пишете ги през ден. Или дори понякога, ако минават няколко дни и не сте писали благодарности, просто си го кажете си го на глас, кажете си го на ум. Много повече ще получите, казвам ви. Но когато човек е супер неблагодарен, всички врати някакси се затварят. Всички врати се затварят и само се отварят врати на гадна, неприятна енергия. Но когато ти си благодарен, колко съм благодарна, че съм жива и здрава, благодарна съм, че имам дълга и лъскава коса, благодарна съм, че имам красива кожа, красиви устни, красиви очи, благодарна съм, че имам лампа, че имам телефон, с който записвам, благодарна съм, че имам стол, че имам парички, с които си промених малко стаята си, я преобзаведах. Благодарна съм, че родителите са ми живи и здрави. Има за какво да сте благодарни. Бъдете също, опитайте се да сте по-благодарни за неща, които също така не зависят от вас. Тоест, ние всички знаем, че някои неща са просто божа работа. Бъдете благодарни за това, че вървите, хора. Аз винаги, това и на моите обучения съм го казвала, ако имате крака и ръце и може да станете да отидете до тоалетната без чужда помощ, вие вече трябва да сте благодарни за това, защото има хора, които буквално трябва да стои някой до тях ежедневно, ежесекундно, за да им помага да отидат до тоалетната. Представете си какво е това, каква мъка е това. И дори повечето пъти всъщност тези хора са много по-щастливи, отколкото ние хората, на които всичко ни е наред. Така че това е вашия знак, вие помолихте за знак, аз съм вашия знак. Напишете благодарности днес и попитайте Вселената за знак. И ако искате да направите практика, ще кача практика в моят телеграм канал за как да получим отговор. Как да получим отговор на нашия въпрос. Но не ги оставяйте тези неща така. Вярвайте. Имайте малко повече вяра и се свързвайте с Вселената. Свързвайте се с Господ. Не си мислете, че знаете повече от Господ и от Вселената. Защото ние всички сме едно. Няма някой, който е над нас, няма някой, който е под нас. Ние всички сме едно. Надявам се да ви е харесало това видео. Надявам се да сте получили вашия знак, да сте получили това, което сте имали нужда днес. Напишете ми в коментар и до скоро виждане.